дами и господа. Аз съм Мардануп и днес ще ви покажа 1.9. Тя все още не е излезла, но аз сега я виждам. Снапшотнах я. Не знам как точно трябва да се нарече. Та съм седнал на един кон с меч, а в другата ръка имам щит, който само щит можем да слагаме в другата ръка. Всъщност не е вярно, но не знам, нещо се бъгва от време на време, не може да слагаш друго, освен че щит. Та кончето да се освобождава. И ето, то Ender Portal, изобщо съм го направил. Не знам. Да започваме с мобовете. Това е моба. Това е нещо като куб и вътре има някакъв човек. Сега ще видите. Ето. Се показва някакъв мен. И после се затваря. Не знам какво точно прави. Следващото нещо е, че има Ender глава. Ender Dragon. Много грозно изглеждаме. Много голяма. Затова аз не я харесвам особено. Но трябва да се покаже все пак е нещо ново. Щитовете. Ето, White щит. Само в различни цветове. Ето, аз сега ще си го сложа в жълт цвят. Да ми отива. Да. Нищо интересно. Стрелите. Има нови стрели. Мисля, че повечето сте гледали трейлера. Ето. Всяка прави различно. Като отварите се едно. Възстановяват на weakness, на harming, poison, отрова, сила, water breathing, за съживяване, специал, такава за spectates едно, arrow sweetness, slowness, за бавно, fire, за огнена, за огън, огнени стрели са едно, за leaping, за да не видим. И аз кое ще стрелнаме? С първото. Значи, ето така ще направим. Май можем да слагаме и стрели. Да, ето. Сега и ще стреляме с нея. За не видим, за да я не видим. Да видя дали... Дъп! Той е невидим. И файра. Да ви... Виждам те. Сега има протекшн срещу огън. Сега това ли е за... Не. Къде е? Да, ето я. После. Значи, Сега слагаме тази за невидимост. И го виждаме. Очертан. Какво прави? И... Айде. Чао. Вилиджери. Така може... Не знам. Просто като отварите. Така да свършваме. Да показваме следващото. Между другото, тези вилиджери вече могат да си взимат тези неща, затова
Тя, които крадат от тях, вече новите блокове. Ето тези 5 блока са нови. Мисля, че са само тези 5. Да, май няма. Да, няма други. 5 блока, някакви лилави. Предполагам, лилави са като тея. Не знам къде се намират тея, но може би има някакъв нов world, обаче сега набързо да го видя уж. Това е крак от заек, рабит. Крак от заек. Сърце, някакво. Не знам и аз. Тук с това се прави най-вероятно тези. Супа от това чудо. Някаква отвари, дето взимат демидж. Сега ще покажем. Те са при отварите все пак. Само момент да намеря. Ето, отдолу пише 3 атак демидж. И да видим дали е така. Той е пич. Не му прави никакъв демидж. Явно. Това открих. Ако напиша 1 от 9, дали ще ми излезе нещо? Не. За жалост не. Не знам дали има нови неща, освен тези, но малко ли са? Има и втора ръка, както видяхте. Все пак не е чак толкова прецакана. Релиза си е готин. Ето го новия моб. Ако се пусна Game Mode 1, дали ще ми прави някакъв демидж? На Game Mode 0 имам предвид. И забравих. Какво пише, бе? Всъщност е така. Добре, аз тотално се обърках. Нещо съм забравил как се пише. Дали ще ми направи някакъв демидж? Да, прави. И излитам. Какво става? Окей. Това чудо трябва да се убива веднага. Да, това е гадно. Явно трябва да се убива, докато не те гледа. Мисля, че няма нищо ново. Освен тези. Но малко ли са? Защото на 1.8 ще я кажа бяха по-малко нещата апдейтнати. Как си? Iron Helmet за 6 емералда. Да, бе. То е какъв то? Ship Heart. Ship? Не, глупости. Аз какво четам? Нали ще успеем да го убиеме? Да пробваме. Какво ще кажете? Така. С диамантен.
Не. Това няма ме оцелиш. Добре, убий. Супер. Аха. Да, бе, те са... Оп. Ами... Не виждам аз друго, което да покажа. Поне аз не виждам нищо. Може би има някакви апдейти, както в 1.8 имаше... Можеше вече да слагат на тавана неща, в смисъл копчета, да. Мисля, че ме схванахте. Това беше от мен. Аз бях Марк Дануп и до скоро!